Днес в Гоце Делчев се състоя заключителна пресконференция с информация за реализация на проекта обновяване и модернизация на Дома на културата Пейо Яворов. Общата стойност на проекта е 8 милиона 465 хиляди и 58 лева. Проектът се финансира по оперативна програма Региони в растеж, по която проектът се финансира с 4 милиона 653 хиляди 279 лева. Националното финансиране е в размер на 821 167 лева и дофинансиране с финансов инструмент 2 милиона 990 612 лева. За да се осигури достъпна среда за хора с ограничени възможности на придвижване, седящите места в салона са редуцирани до 555 броя. Домът на културата в Гоце Делчев сега е на второ място по капацитет в Благоевградска област и с най-модерно оборудване, съобщи отговорникът на отдел проекти в общината Асан Имамов. Смятам, че въпреки така трудностите, през които се мина, този проект е така с много добър резултат. Вие ще видите и на място, че културният дом, спокойно можем да кажем, че се обнови, модернизира и е като дворец в нашия град и така символ на културата. За тези, които не знаят, има по-млади хора тук, старта на проекта е през 1980. Не на проекта, стартирането на културния дом като културна институция за Гоце Делчев и Гоце Делчевска община е 1989 година. 35 години, това е един от символите на културата и място, където се провеждаха различни културни събития, обществени събития, политически, свързвани с исторически дати. И така стигнахме до преди 2 години, когато кандидатствахме по проекта за обновяване и модернизацията на Дома на културата Пейо Яворов в града. Проект, който е по оперативна програма Регионално развитие. Одобрен беше проекта, след като кандидатствахме. След това, след проведени процедури и определен изпълнител, в рамките на тези 2 години проектът се реализира и реално от днеска ние ще стартираме с неговото откриване. Искам да кажа и това, че реално той ще започне дейността си в момента, в който Държавната приемателна комисия, за която сме заявили още преди 10 дена, спазвали сме всички срокове, по които трябваше да бъде изпълнен проекта, Държавна приемателна комисия трябва да приеме обекта. Обектът е проверен от управляващия орган, много добра е оценката за изпълнението и за това, което е направено. Така че реалната дейност в дома ще стартира след като мине Държавната приемателна комисия, да се надяваме, че до 10 дена. В крайна сметка хубавите неща стават трудно, но важното, че се получиха, справихме се с сроковете, благодаря на всички и продължаваме напред с други проекти. Искам да кажа това, че пред процедура е Младежкия дом, защото говорим днеска за култура в града и общината. Обновяването на Младежкия дом, това е одобрен проект, който, така, ако всичко е нормално в рамките на тази година, трябва да стартира. И още един голям проект, който е свързан с културната инфраструктура. Това е площад Македония пред културния дом, за който също имаме одобрение по програмата България-Македония. След информационното събитие, участниците посетиха реновираният обществен обект. Всички бяха изключително приятно изненадани от качеството на извършената работа. Автентичният вид на Дома на културата е максимално съхранен с прилагането на модерни технологии. Мисля, че града ни получава дворец с това, което се направи. Така като погледнете нагоре едно време, като коментирахме как да бъде тази конструкция, говорихме за това, което е предувано. Така че много хубаво е станало тук изложбата зала. Всичко, което беше като проблеми в годините, отопление, капки от покрива, парапети, всичко това, заедно с проектантите, изпълнителя и
нашата техническа служба успяхме да преодолеем и да вкараме в ред. И просто удоволствие човек да види такъв проект. Да си пожелаем дълги години да се ползва със здраве и от нас, и от идващите поколения. След много години пак да се налага да се прави обновяване. Ползвам се от случая на откриването, да кажем това, че трябва да се пази. Трябва дали обстановката възпитава, човек се съобразява. Това по него показаха учениците и учителите в училищата, които се обновиха в годините. И там имаме притеснение, но виждате как толкова вече няколко години минават от обновяване на образователната инфраструктура. Пази се. Затова молбата ни тук всички ние с възможности, които имаме. Ползвам се от случая, че спред нас и представители на медиите, да призовем това, което е направено с много средства и от държавата ни, и от европейски фондове, и с общински средства, да се пази и да се ползва за здраве. Айде да ни честито, живи и здрави! Правят впечатление на пълно променените седящи места с качествена тапицерия и приятен цвят. Множеството художествени творби от местни и други автори от фонда на музея и библиотеката, които поради липса на място никога не са показвани, сега вече са експонирани в фоайетата на Домът на културата. За да се уверят в качеството на новата озвучителна техника, последен писък на модата в тази област и възможностите на ефектното осветление, участниците бяха поканени в невероятно променената зала. Обичаната невърковска певица Бояна Карпатова бе първият артист, който се качи на реновираната сцена, за да поздрави и честити на съгражданите си новата придобивка.